Има имена, които времето не може да заличи. Имена, които промениха хода на историята. Атила, царят на царете. Владетелят, пред когото две империи склониха глави. Описван като човек, роден да разтърси народите, той бе бичът Божий за Рим и войн на светлината за своя народ. Неговата империя бе най-могъщият съюз на племена, виждан някога в античния свят. От степите на Азия до равнините на Панония, неговата дума бе закон. Той обедини българи, хуни, алани и германи под общ щярт и обща цел. Дори Рим бе пощаден от неговата милост след мистичната среща при река Минчо. Но триумфът над Запада бе само стъпало към последната му и най-голяма мечта, защото Атила притежаваше най-големия морски флот в късноантичния свят. След като победи Западната Римска империя, погледът му се насочи към златните куполи на Константинопол. Пътят му водеше на изток, към сърцето на Византия. Светът затаи дъх пред похода на Брик Велики. Той бе господар на земята и морето, пазител на древното знание. Но съдбата бе подготвила друг край за него в древния град Абдера. Градът, където слънцето щеше да залез за него завинаги. Празненствата в Абдера бяха само параван за една невидима война. Там, в предверието на Константинопол, времето започна да изтича. Царят на царете не подозираше за коварството, което го очаква. Той вярваше в своята божествена мисия и в силата на своя род. Но в Абдера въздухът бе напоен с предателство. В Абдера, по пътя към великата цел, смъртта пристъпи тихо. Царят на царете издъхна не от меч в битка, а от коварна, бавнодействаща отрова. Отровата действаше бавно, разяждайки силата на великия войн отвътре. Той издъхна в Абдера, оставяйки Константинопол на хоризонта на своите мечти. Утрото донесе ужас. Слугите откриха своя господар неподвижен. Глъхнеше радостта от победите, заменена от оглушителната тишина на загубата. Мнозина шепнеха за предателство, други за божествена намеса. В същата нощ император Марциан сънува счупения лък на Атила, знак, че заплахата е преминала. Започнаха трите денонощия на най-кървавия траур в историята. Според стария обичай, великият войн не трябваше да бъде оплакван с сълзи. Те нарязваха лицата си с мечове, за да го изпратят не с женствен плач, а с мъжка кръв. От момента на узнаване за смъртта му, неговите воини яздеха в бесен кръг. Три денонощия копитата не спряха да бият земята около тялото му. Те вярваха, че кръвта на живите ще даде сили на мъртвия в неговия нов път. Този ритуален танц на смъртта символизираше вечния цикъл на битието. Тялото му лежеше в копринена шатра, изложено за последна почит. Пееха се епични песни за неговите подвизи, господарят на Скития. Паднал не от враг, а в мир сред своя народ, ехтеше погребалната песен. Но истинското прощаване тепърва предстоеше при изгрева на слънцето. Време бе за морското погребение на война на светлината. За да се разбере тайната на неговото погребение, трябва да се познава ритуалът Егерсис. Ритуалът на главния бог на финикийския град Тир, Мелкарт, господарят на Вселената. Всяка пролет чучело на бога се поставяло на гигантски сал, за да бъде ритуално изгорено. За хората от Тир акцентът падал върху възстановителните свойства на огъня.
Богът не бил унищожаван, а съживяван от дима, представяйки неговото прераждане. Всички чужденци трябвало да напуснат града по време на церемонията, за да се запази единството. Царят и неговата съпруга влизали в ритуален брак, гарантиращ плодородието на рода. Мелкарт бе божество на цикъла живот-смърт-прераждане, символ на годишната растителност. Неговата двойна роля – защитник на света и владетел на долното царство. Атила бе отъждествяван с тирианския Херкулес, самият бог на слънцето. Те скачат енергично и се въртят върху колене, като обладани хора, славейки Херакъл. Всяко негово действие бе подчинено на ритъма на небесните тела. Атила, войнат на светлината, чието край трябваше да бъде и ново начало. Ритуалът Егерсис бе ключът към безсмъртието на неговата душа. Символът на живота, който процъфтява дори сред вълните. Историята на Тир и историята на Атила се преплетоха в този последен миг. Орфическите ритуали започнаха своята мистична песен при първите лъчи. Смъртта бе само порта, през която великият вожд трябваше да премине. При изгрева на слънцето, светът щеше да види неговото величие за последен път. Подготовката бе завършена. Ритуалът можеше да започне. Заедно с него потънаха даровете, които двете империи му плащаха като данък. Морското погребение бе устроено с орфически ритуал, точно при изгрева. Тялото бе положено на висока клада на палубата на кораба. Корабът бе тласнат да плава навътре в морето, далеч от погледите на смъртните. Символиката на великия му флот го придружаваше в неговото последно плаване. Огънят лумна, обгръщайки мачтите и копринените платна. За тирианците огънят не беше край, а начало на пробуждането. Желязото пазеше златото и среброто, докато корабът бавно се разпадаше. Скръбта и тържеството се сляха в едно епично прощаване. Легендата разказва, че той почива там, където никой мародер не може да стигне. Всички слуги, участвали в погребението, бяха избити, за да се запази тайната. Смъртта беше тяхната последна заплата за вярната служба. Гробът му остана скрит под вълните на Средиземно море. Атила си отиде като бог, приет от водите, които някога владееше. Но неговият дух остана жив в паметта на българските племена. Нека не забравяме пристанището на Тир, мястото на голямото завръщане. Под ръководството на своя велик вожд, корабите отплаваха един по един. Българските племена поеха обратно към Европа и Балканите, своята стара родина. Те носеха със себе си не само спомена за победите,
но и кръвта на Атила. Всеки кораб беше пълен с войни, за които той бе воин на светлината. В именника на българските ханове неговото име е записано като Авитохол. Наследството му бе открито векове по-късно в елитните погребения в Панония. ДНК анализите потвърждават родството на войните, пазещи неговите граници. Те бяха елитната му гвардия, военното лидерство на една изчезнала империя. Монетите от походите до Рим и Италия свидетелстват за мащаба на неговата мощ. Оръжието бе изключително крехко след векове под земята, точно като нашата памет. Тук, в Панония, историята и митът се преплитат в неразривен възел. Той остана коренът на българската държавност, митичният родоначалник на рода Дулу. Авитохол живя 300 години в преданията на народа, докато историята го превърна в Атила. Неговият син Ирник продължи пътя през вълните на времето. Те вярваха в прераждането и в силата на огъня, точно както в Тир. Ритуалът Егерсис продължаваше да живее в душите на преселниците. Рим падна, Константинопол се промени, но Атила остана вечен. Детайлите на техния живот разкриват една богата и сложна култура. Пътуването им приключи тук, където България щеше да се роди отново. Атила не беше само завоевател, той беше войн на светлина. Неговият завет бе записан в пластовете на историята, скрит от очите на невежите. През януари 2026 година край Акасто, археолозите разкриват гробница на 3 елитни воини от едно семейство. ДНК анализите потвърждават бащинско родство, доказвайки съществуването на наследствена военна каста, за която споменават античните автори. Намерените 80 и една сребърни италиански монети от времето на крал Беренгър I, правнук на Карл Велики, и богато орнаментираните саби свидетелстват за мощта на една невидима за Запада империя, която е респектирала Европа векове след Атила. Връзката между тези войни и Атила не е само в начина им на живот, а в генетичния и културен код на рода Дулу. Откритата при Секеш Фехервар през 2025 година рядка сабя от 7 век и елитните погребения с изкуствено деформирани черепи са материалното доказателство за континуитета на една благородническа каста. Това са хората, които съхраняват завета на Ирник или Ернак, най-малкият син на Атила, за когото пророците предричат, че ще възроди славата на своя род. Чрез тях легендарният Авитохол полага основите на българската държавност. Те носеха белезите на своята каста,
елита на хунския свят. Техните лъкове покориха света, но техните традиции съхраниха духа им. Защото той бе господарят на света. Животът им беше смесица от сурова война и изискана култура. Не от предателство падна той, а в мир и разум Жени войни, елитни конници, господари на степта и морето. вечен и велик, морето го прегръща. Река Тиса пази легендата за неговия гроб, но морето пази неговата душа. Той ни научи, че сплотеността е най-силното оръжие на един народ. Рудът Дулу – от слънцето на Тир до върховете на Балкана. Корабите ни донесоха до тук, за да поставим началото на нещо вечно. Атила, факелът, който освети пътя на българските племена. Гледаме към бъдещето, стъпили върху раменете на гиганти. В архива на забравеното ние съживяваме истината за нашите предци. Той не е под земята. Той е в звездите, в кръвта ни, в сънищата ни. Всеки камък разказва история. Всяка вълна шепне неговото име. Тук започна новата глава, вдъхновена от война на светлината. Ние сме наследниците на Мелкарт, синовете на Атила. Времето тече като река, но корените ни остават дълбоко. Егерсис, пробуждането на българския дух започва днес. Слънцето изгрява над една земя, благословена от своите владетели. Мечът на Бога на войната е в ръцете на тези, които помнят. Прощаването с царя беше само началото на вечния поход. Помнете Атила, помнете кои сте. Войнат на светлината плава завинаги в морето на вечността. Историята е написана с кръв, но се чете със сърце. Там под вълните почива царят на царете. Атила, войн на светлината. Абонирайте се за архива на забравеното. Гледахте първият видеоклип от поредицата Кода Дулу от Авитохол до Аспарух. Филмът е осъществен с помощта на тирейски войн.